Във Big Fashion клуб, моля малко аплодисмент и вие да се отпуснете. Във Big Fashion клуб, където на живо ще наблюдаваме модния спектакъл Espresso Fashion. Знам, че ви е студено. Аз съм Ники Георгиев и за мен е огромна чест да бъда тук и част от този спектакъл, от тази изключителна вечер и ви уверявам, че следващите минути ще ви принесат в един много по-различен свят. Свят, който е подвластен единствено и само на модата и красотата. Организатор на тази светска проява са модна агенция VIP Fashion Group и списание Espresso. I like the way you shake your head. I like the way you
Както видяхте, в това шоу участва отново мис Варна Ива Атанасова, която предишната година гостува в Фитнес Мания и беше виртуален треньор. Тя беше с много по-високо ниво на подкожни мазнини и не толкова атлетично тяло. Вижте какво направи за тази година, откакто послуша съветите на нашето телевизионно шоу и започна редовно да посещава фитнес залата. There's a bottomless pit that we've been climbing for. It's just a kid on level ground. Shake your seasick legs around. If we're in a low-boat town, signs of life are stopping for cooling. Need a bed to lay my body down. Dead with the carry down. Some static is lulling me to sleep. Hang your clothes on a chain link fence. In a junkyard say I'm in a mouth that's full of worthless hymns. Important sentences. Now we're helpless. Getting back bound. All or nothing. We're useless. Emotion into noise. Teleprompted for my life.